Здравейте, аз съм Мария и си търся работа. Висока съм, със сини очи, не се събличам за пари, но мога да се обличам на бавен каданс. Мога да работя на компютър, но ми е по-удобно на стол. Доста грамотна съм, знам 17 езика и имам опит като директор на всичко и мога сама да си пиша автобиографията. Ако ме питате за CV, не, розови са. Ако никой не ме иска, това е защото съм момиче на бъдещето и нищо не разбирате. Днес ще ви цъкна най-футуристичната ни класация до този момент. Топ 10 професии, които ще са популярни в близко бъдеще. Започваме с номер 10. Поне аз за вас не знам. Специалист по експресни доставки. Нали се сещате? Обратното на български пощи. Времето не можеш да върнеш никога назад, а информацията колкото по-рано я получиш, си една крачка пред останалите. Така че специалист по експресни доставки, съвсем нормално е това нещо не просто да го има някога, вече да се развива. Аз искам да се оплача по национална телевизия от които ми звънат в... Аз може би не трябва да казвам марки, но от една куриерска фирма, която ми звъни в 8 сутринта и очаква аз да сляза долу и да си взема пратката след 3 секунди, като са ме дигнали от леглото. Пълен абсурд. Надявам се тази професия скоро да навлезе в употреба. Не, това не са онези наши специалисти по доставки, дето все ни питат какво изпращаме и накрая го преправят на чувал с картофи. Тези специалисти са помощници в пазаруването. Аз имам спешна нужда винаги от бърза доставка на нещо. Или нещо ще съм забравила, или просто времето няма да ми стига, за да мога да свърша всичко, така че една бърза доставка би ми дошла много добре. Аз да кажем, понеже карам само мотори, много често ми се е случило някой приятел да ме помоли много бързо да отида да взема нещо и да му го донеса. Между другото бях преди няколко месеца в Москва, където се оказа, че хората не както тук само си поръчват примерно някаква храна, ми там вече така е развита мрежата за доставки, че те си поръчват всичко от кружки, електрически сим-карти, телевизори, мебели. Въобще те няма нужда да ходят до магазина за нищо. Новите специалисти ще ни помагат с ефективното и най-вече бързо избиране. Те ще могат да намират бързо суровини и материали на нови места, без да повишават разходите за тях. С други думи, ходещ черен петък. Тоест, в крайна сметка, той ще бъде жена. Ма той има такива хора вече, бе. Има такива хора, има такива блогове, които само това правят, само обясняват къде има намаление и промоции. Аз бих се възползвал, но в момента малко ме е страх от тази реалност, защото по този начин малко или много ние ще зависим от едни хора, които просто ще правят всичко за нас. Най-вероятно тези услуги ще бъдат и доста скъпи. И поради нуждата от тях. Дори в случай, че ти вземат повече пари, отколкото ти можеш, те сте спестили времето. А това време ти си го инвестирал в своята професия и може би ти е донесло повече дивиденти, отколкото ако ги беше инвестирал ти да си вземеш онази стока. Аз много често си мисля в тая посока. Специалистът по доставки ще намали ли измамните цени онлайн? За един приятел питаме само. И ще има ли и още един специалист, който ще ни помогне да си намерим изгодно такъв специалист? Значи, бъдещето все пак е мрачно и скучно. Убиват малкото удоволствие на пазаруването. Да се правиш, че избираш дрехи 3 часа, не защото не си ги избрала още през първите 5 минути, а защото побъркваш гаджето си да те чака. И като заговорихме за кофти гаджета, номер 9. Консултант по меки умения. Не, не е това, което си мислите. За онова си има хапчета. Консултант по меки умения. По меки умения. Аз не знам за какво говорим. Първо там да започнем. Какво значи това? Коучинг консултант, може би. Меките умения са модерните нови науки. Лидерство, управление на времето, коучинг. С други думи, новата професия ще е коучинг за коучинг. Да, и след 20 години ще има консултант за консултантите по меки умения. Консултант по меки умения много западно и маркетингово звучи. Има си такава професия и тя се нарича, също не знам как точно се нарича, но има преподавател по методология. Мисля, че цялата идея на това да можеш да си коуч е да имаш някакъв експириенс, който да предадеш, пък ако някой те учи, тогава всъщност какъв коуч си? Не съм ходил да ме коучват, обаче обикновено като имам нужда от съвет, звъня на приятели, които знам, че имат по-голям житейски опит, просто да ми дадат своето мнение.
Така че може би аз имам консултанти в моя живот, без да съм осъзнавал. Аз съм попадал на такива коучинг, не знам какво, не знам що. Първо, тяхната професия ти вземат парите чрез това нещо. И второ, аз смятам, че те не преподават толкова как ти да успееш. Те споделят своя опит, своята формула, как те са успели. Така че не ми допада много тази професия. Консултантът по меки умения ще може да ви направи истински лидер и дори ще отговаря за развитието ви, като един истински омекотител. И защо това е меко умение, а не твърдо умение? Даже знам, че има много държави, в които в училищната система има такива часове. Меки умения, работа в екип, критично мислене. Някакви неща, които на децата ще им трябват, когато се сблъскат с предизвикателствата на живота. В бъдеще ще бъде доста търсено. И заради развитието на индустрията, и заради личните и професионални успехи, към които всеки се стреми. Това отново е желанието на човешкия индивид да може да прави всичко сам. Когато един човек може всичко, за мен може нищо. В обобщение, ако имате проблеми с меките си умения, консултантът ще ви предложи твърдата си ръка. Това да си намеря консултант, който да ме учи как да говоря, наистина ще се случи в бъдещето. Когато измислят как да ме клонират. Не, не съм луда, просто съм мегаломанка. Но вие и такава си ме обичате. Вие и моят психотерапевт. А на него сега му е лесно. Вижте какво ще става в бъдещето. Психолог – изкуствен интелект. Или с други думи – психолог на компютри и роботи. Да, и такова ще има. Значи във всички филми, в които технологията завладява човечеството, това се случва в момента, в който те започват да изпитват емоции. Това е много опасно. Значи Елон Мъск предупреждава от години да се внимава и да не се играе с изкуствения интелект. По-скоро ми се ще да не стигаме до там, но пък ако стигнем до там, защо не пък роботите да си имат терапевт? Това е пълна глупост и обяснявам защо. Какво означава психология? Психе е душа от старогръцки. Наука за душата, т.е. когато човек, душата му страда, има един друг човек, който ще му обясни как да мине през тези страдания. Роботът каква душа има? Специалистите твърдят, че с развитието на технологиите, изкуственият интелект все повече ще се доближава до нашия и това означава, че той ще има нужда от психолог. Дано не се доближава твърде много до нашия балкански интелект, защото тогава ще има нужда и от психиатър. До там да се стигне, че на роботите да трябва да им се помогне. Интересно, може би по-интересно това би било роботи да помагат като психолози на нас. И материята ние, човека, я създаваме. Стол е материален. Аз душа не мога да му дам. И откъде накрая ще има психолог за стола? Все повече роботизираме всъщност нашите ежедневни дейности. Така че не изключвам съвсем скоро това да обхване почти изцяло нашето ежедневие. За мен трябва просто всеки един човек да развие много скоро, да се научи на някакви такива бейсик умения за оцеляване. Трябва да знаеш как си направиш огън, защото в един момент, ако нещата отидат по дяволите, това моля го кажа, тогава ще се бяга в гората, в планината и ще трябва да се оправяме без интернет и ще трябва да си палим огън и да си строим къщи от камъни и кал и такива неща. Представяме си, какви биха били въпросите към психолозите на изкуствения интелект. Какви са били отношенията ви с вашата дънна платка? Мислили ли сте за шатдаун? Ако имаме изкуствен интелект, някакъв робот, който му зададеш въпрос от квантова физика, той ще отговори си с по-добре от мен. Но задай му въпрос от чисто човешки аспект, но имаш някакъв личен проблем. Какво ще ми отговори този робот? Наскоро Зукърбърг обяви и мета вселената и тази снимка, в която той е в една огромна зала и всички са с едни очила и той е единствения, който ходи и е такъв щастлив. И не знам какво му минава през главата, но е страшно. Дори звучи като резултат, който би довел до унищожаване на човечеството. Изкуствен интелект той душа не носи. Точка. Няма какво повече да коментира тази смешна професия. За да сте завършен психолог изкуствен интелект, трябва да учите само едно. Нула. Едно. Нула. Нула.
вечер. Здравейте отново в моя офис. Днес разглеждам обяви за работа с машина на времето в нашата класация ТОП 10 професии от бъдещето. За сега открих, че не ставам за специалист по експресни доставки и не искам да съм консултант по меки умения и изкуствения интелект. Сега ще поговоря за една професия, която ще ви накара да се замислите кое е истинско и кое не повече, отколкото цял поп-фолк концерт. Архитект, виртуална реалност. Като гледаме на какво прилича София, и сега архитектите са си бая виртуални. Звучи пък реално, защото всъщност виртуална реалност съществува. Така че все някой трябва да се занимава с това да я усъвършенства. И технологични компании, и марки за дрехи, и луксозни фешън марки започнаха да правят свои модели, свои дрехи, свои пространства, така че най-вероятно тези дизайнери, които до сега 3D дизайнери, така как се наричаха, най-вероятно вече са архитекти. Хората, понеже се пренасяме в виртуалния свят, и е съвсем нормално тези професии, които са в реалния, да се прехвърлят и в виртуалния свят. Виртуалната реалност ще е особено полезна в транспорта, смятат специалисти. С картографиране в виртуалното пространство ще може да се прогнозира с точност графика му. Не, моля ви се. Ако ще влизаме в виртуална реалност, нали, аз нямам против, но ако ще влизаме, айде да летим. Айде да са някакви коли, които да смисля, да няма градски транспорт. Да се телепортираме или поне влакове стрели. Аз имах една позната, която е интериорен дизайнер. И аз съм гледал как на лаптопа, тя е като игра, аз даже и се смеех, че имаш Sims за големи. И тя строи ни къща и ги обзавежда. Така че аз това в някаква степен съм го видял. Дори съществуват теории, при които емоциите и чувствата на хората биха били виртуални, което не звучи надеждаващо. Понеже всичко в бъдещето ще е виртуално, ще имаме нужда някой да ни нарисува плаш около нас, докато сме опънали джапанки на дивана пред телевизора. След това си правим селфи и ще постваме. Все пак, ако имаме снимка от плажа, защо изобщо трябва да ходим там? Абсолютно е нормално и си е в реда на нещата да има архитект виртуална реалност. Даже ще има и най-вероятно много още професии, които ще са нови, които са свързани с тази виртуална реалност. Продавач, консултант, дизайнер. И всичко, което коментираме до момента, то под някаква форма съществува, но или не му е дадено название, или названието е толкова простичко, че ние сме го забравили. Обаче е влязла западна дума, която звучи много фенси, много тренди, много хубави български думи и ние ги ползваме. Пълни глупости. Хората се плашат от виртуалния свят, защото се притесняват да не забравят външния свят. Във връзка с изминалите 2 години да попитаме да не забравят кое? Всъщност, аз не съм истинска. Аз съм плод и дизайн на моите продуценти, а това, което виждате, е виртуална реалност. Добре дошли в бъдещето. Шегувам се. Просто толкова си мога с моя тъп хумор. Но спокойно, скоро ще има кой да ме оправи. Извинявам се. Специалист по трансфер на ум. На прост български наливач на акъл. Това ми звучи като учител в начална педагогика. Нали, аз като знам какъв олигофрен бях като ученик, той ми трансферира някакъв акъл там. Специалист по трансфер на ум, това сигурно може би е, ако ти аплоуднат съзнанието на някакъв хард диск и после го качат в някакъв компютър, да можеш да живееш вечно. Трансфер на ум към хора или към роботи? Това по-скоро може към изкуствения интелект. Вие нали разбирате, че за да ти налее някой дигитална информация, ти трябва да си дигитален, не носител, ами приемчик. Аз нямам нищо дигитално в себе си. Как ще ми го налее? Заедно с бързия, технологичен и научен напредък, някои учени предполагат, че ще бъде възможно човешкият ум да се качи на компютърен носител. Аз не разбирам много от наука, обаче ми се струва много невероятно по някакъв начин да материализираш едно съзнание на човек по такъв начин, че то да може да се пренесе. Нереално ми звучи. Отново като бък в системата. Да, и ако да, има такъв, какво би се случило? Ей, това е дигитален психолог, аз така го разбрах. Слага ти една флашка, не знам къде ще я сложи обаче.
къде се плъгва. Пак много хубава българска дума. Като в матрицата всички сме гледали. Отзад пъхат един кабел. Това не мога да повярвам, че ще се случи. Специалистът по трансфер на ум ще може да инсталира подобрения в ума на хора, като лечение на депресия и на други психически заболявания. Както се казва, рестартирай, ще се оправи. Еми, на мен едно време в училище ми казаха, не мога с фуния да ти го налея в главата, нали? Ама явно вече ще може, просто страхотно. Тоест, едно, аз искам да науча, примерно, френски и просто инсталирам с една флашка отзад френски. И вече съм бонжур. Сава. А за мръсното подсознание? То включва ли се? Да, но не. Спекулира се, че именно такива специалисти ще могат и да управляват спомените ни, за да ни лекуват или просто за да ни направят по-успешни човешки същества. Да, защото новите технологии са винаги за добро. Вижте как Фейсбук ни направи по-добри. Като си има предвид, че когато се пазариш за тази услуга, влизаш с условието, че си тъп, можем спокойно да предположим, че това ще бъде най-скъпата професия на бъдещето. Сега други професии са на върха, а именно тия, дето боцкат. Медицински ментор. С други думи, баба ви, ако живееше в този век. Медицински ментор. Медицински ментор. Е, това не е ли преподавател по медицина? Ментор. Много хубава дума. Българска. Наставник на български. Аз считам, че аз съм медицинския ментор на цялото ми семейство. Така че, ако трябва да взимам заплата за това нещо, може би ще трябва да започна да се трупат сметката, нали, някакви койса. Медицинският ментор ще проследява състоянието на пациентите след назначаване на лечение и ще следи за спазването на препоръките. С други думи, поема щафетата от личния ви лекар и ви провежда личен коучинг. И това е бъдеща професия. Човечеството се знае, че се уврежда все повече и повече и ние отиваме към дъното и към самия край. Тези процеси пораждат съответно нуждата от нови професии. Това е нужна професия. Това даже да идва по-скоро. Такъв помощник на пациента би улеснил много нашата работа, тъй като на мен лично ми се налага по няколко пъти обикновено да повтарям какво е необходимо да се направи, да се приема. Медицинският ментор, или както е популярно в последно време, медицинският ви гуру, ще се грижи да преминете през здравните ви трудности заедно. Тоест, ако искате тайно да си пиете, когато ви е забранено, ще можете да си пиете с него. Нещата отново биха опирали до пари. Много пари. Това ми звучи като аз не съм готов да се справя с един проблем, защото нямам волята и трябва да дам пари на един човек, който да ходи като дъскалица. И това за мен е пълна глупост. Може би ще трябва да се подписва някакъв договор, който да се съгласяваш ти да имаш такъв човек, който... Защото повечето хора, реално, лекаря им изписва някакви лекарства и те са такива... А няма, го взимам, защото не съм сигурен. Пък ако има някой, който ти казва, взимай го, ти ще си такъв... Бе, я ми се махал тук. Стои ми се прави, каквото искам, това си може би от моето тяло. Което е така. Така че не вярвам, че има много бъдеще с тази професия. Обаче, айде да стига сме се лигавили толкова, да стиснем зъби и да приемем истината такава каквато е и да положим наистина усилията, които трябва, а не да търсим лесния път, защото за мен това е да намеря лесния път. Кандидати медицински ментори вече има и е пълно с такива. Само, че са само в социалните мрежи и все още са на ниво медицински тролове. Аз мога да бъда вашия медицински гуру. Само ме погледайте и послушайте за половин час и веднага ще се сетите, че са ви спрени хапчетата. А ако искате още от мен, дори когато не съм на екрана, няма проблем. В бъдеще ще можете и да си ме принтирате. Номер 4. Създател на органи и части от тялото. Този създател ще бъде доктор. Доктор Франкенщайн. Аз мисля, че това вече се случва. Даже знам, че в България има много развита индустрия за принтиране на зъби. Всъщност ние вече имаме в медицината изкуствени материали, да го наречем, които могат да заменят част от наш орган или тъкан. Сега се пенсионираш на 70, нали, чудесно. Те ще те използват, ако може, до погребението ти да си на работа. Съответно това поражда
нуждата от резервни части за хора. Недостигът на органи за трансплантация в бъдеще ще принуди учените да започнат да си ги създават сами. Смисъла на технологиите е това да бъдем по-здрави, да бъдем по-щастливи, да бъдем да може да се помага повече и по-достъпни да бъдат органите и това е голям проблем между другото в България. Там вече е много сложно, но според мен това е бъдещето. Да се създаде, те най-вероятно няма да носят същото естество като истинските органи, но ще бъдат от някаква материя, която тялото все пак да не го изхвърля. Самият аз имам немалко операции, имам тук железа, планки, болтове по тялото си. Подкрепям напълно, но това не смятам, че е нова професия, то съществува. Да, вътрешни органи до момента не съм чул някой да е изобретил, за сега все още знаем, че те се присаждат. Има изкуствено сърце, създадено и работещо, и има най-малко пациенти в света, които имат такова. Създателят на органи и части на тялото ще е отговорен за 3D принтирането на орган или част от тялото. С други думи, ще има места като биопечатници. Отиваш с флашка и искаш да ти принтнат опашка на дракон. Цветно, двустранно, ако може. А между това, дали ще работи за мускули? Дали можеш да си принтираш, примерно, един бицепс, една баница, така и... Наистина звучи доста футуристично, но дори този тип орган да не функционира на 100%, приближава пациента до по-дълъг живот и шанс за живот, което е нещо уникално. Амортизацията, в крайна сметка, на човешкото тяло става все по-голяма и по-голяма, защото и живеем по-дълъг интервал. Станем киборзи. След това ще ни слагате ни флашки, ще учим немски, испански... След това ще трябва ние да успокояваме роботите и обзето това е бъдещето. Понеже целият свят не върви на добре, ние предлагаме първите органи, които ще се създават да бъдат повечко мозъци. Моли! Появата на био 3D принтер, аз не виждам вече много смисъл от мъжете, но айде да млъкна, че да не урочасам това светло, така да се каже, бъдеще. И докато сме на темата по-добре сами, отколкото мъже, нека да проучим още една възможност. Приятел, под наем. Сещате се, като най-древната професия, но без щастлив финал. То проще като агенция за запознанства, обаче с приятелски цели. А, това го има в Япония. В Япония това е доста развито и можеш да си наемеш гадже за 14 февруари. А ние продължаваме да имаме такива приятели. Всъщност не продължаваме, то има. Али колко хора са приятели с някого заради материална облага. Приятелят под наем ще се държи като истински приятел с вас. Тоест, ако сте мъже, той ще ви обижда, ще се бие с вас и ще спи с гаджето ви, а ако е жена, просто ще спи с гаджето ви. 95% от жените са приятели под наем. Ей, добре, 90%. Има съпруга под наем. Трябва жена и това е истинска услуга, която предлагат в азиатските държави, която да се представя за твоя жена сред родителите, сред приятели, сред просто да бъдеш прият в това общество. В онлайн е същото. В онлайн има огромен проблем с социалните контакти, защото хората работят много, пътуват много и не им остава никакво време да комуникират и да социализират. Тук сме добре, нас не мога ни пипнеш. Проблемът обаче при приятелството е, че то трябва да е безкорисно. То трябва да се породи от общия интерес, който обаче не е материален. Приятелят под наем ще се използва предимно от възрастните хора, за да може той да ги развежда наоколо и да си говорят как се я развалили тая държава и как беше по-хубаво в Убай Бойково време. Малко тъжно ми звучи на мен да опираш до непознати за такива услуги, но пък в края на краищата, ако това ще ни направи по-щастливи в хармония със себе си, няма нищо лошо. В театъра това му викаме резонер. Аз само трябва да му кажа той, за да ми върне се да си продължава с моя текст. Може да го погледнем от добрата страна. В крайна сметка, един такъв тип услуга може да доведе до истинско приятелство. Човек никога не може да знае. В крайна сметка, приятелят е там, за да те посъветва, за да ти каже тук сгрешиш, за да те върне в правия път и така нататък. И ако по някаква форма това нещо обвързвам с пари, той ще гледа ти угоди. Приятелят под наем ще бъде скъпа услуга и ще можете да я изплащате на лизинг, защото какви приятели сте, ако не си дължите пари? Ако
Ако и вие нямате с кого да си говорите, потърсете ме, наберете моя номер и послушайте сигнала на Зето. Не, че не ви харесвам, просто не ме интересуват проблемите ви. Твърде зета съм с моите си собствени, затова имам нужда от специалист. Дигитален детокс терапевт. Този специалист, който ще те откаже от социалните мрежи повече, отколкото постовете на приятелите ви антиваксари. Аз в момента се опитвам в някаква степен да бъда дигитален детокс терапевт за себе си. Аз също имам зависимост към телефона, към социалните мрежи. Няма какво да се лъжем, но имам обяснение защо това е така. Аз си дадох сметка, че съм пристрастена, когато се наложи да оставя телефона си за ремонт и всъщност почти цял ден аз бях без телефон. Няма да го забравя този ден, нали? Просто все едно бях откъсната от света. Изобщо не съм пристрастена, изобщо не ми пука. Много ми харесва, но със сигурност не съм зависима от телефона си. Не смятам. Надявам се да не съм. Наистина се надявам да не съм. В бъдеще все повече хора ще изпитват психически заболявания благодарение на дигиталната среда. А дигиталното разстройство си е като нормално разстройство. Когато консумираш толкова простотия онлайн, все от някъде трябва да излезе. Телефонът е машина на времето. Защото ако аз сега трябва да ида, примерно, до другия край на София да споделя нещо на един мой приятел, ще изгубя 2 часа. С телефона ще си реши проблема за секунди. Всичко, което може да се извърши онлайн, улеснява работата и спестява от времето ни, но понякога може да ни изиграе и много лоша шега. Това, че аз седя сам вкъщи и си цъкам на телефона вместо да гледам телевизия, не го намирам за проблем, не. Но ако изляза сред приятели на дискотека или на бар, или на ресторант и съм си в телефона, това вече е проблем. Дигиталните детокс-терапевти ще изследват и причините да се стигне до тази зависимост, след което ще се опитват да предпазят клиентите си от бъдещи подобни зависимости, като просто им изключат тока. Нещо, което не ми звучи толкова далеч от настоящето и дори в някакъв аспект ми звучи необходимо. Това е цветущ бизнес в бъдеще. Даже може би аз да помисля дали не трябва и аз да се пренасоча към този бранш. Аз даже имам и такава функция на телефона, която е такава... мога да си настроя телефона да ми спре някои апликации и да не ми дава да вляза в тях, докато не, нали, докато не мине определено време. Те даже могат да направят една оферта, комбо пакет. Първо започваш с дигитален детокс терапевт и това върви с приятел под наем, който да те подкрепя. Най-добрият тест, че си изчистен от дигиталната токсичност, е да видиш, че ти свети към банката с 4 и да не я натиснеш. Най-добрият детокс терапевт е личния ви инкасатор. Всичко, което трябва да правите, е просто да спрете да си плащате сметките за ток. Не знам. Без социалните мрежи, в които чета колко ме обожавате, бих се побъркала. От друга страна и за това си има специалисти. Мениджър на човешки състояния. Това е човек, който само със сканиране ще проверява как сме. Не казваме, че ще ни чипират, но за всеки случай избягвайте силни магнити. Мениджър човешки състояния. Това е като мениджър човешки ресурси, ама малко по-сложно, не го разбирам. Калкулатор на корпоративното състояние на духа, примерно. Това не е пак с наночастици да ти контролират настроението, защото това го правеше Елън Мъск. Той ми казва днес какво настроение да бъде, така не. Днес е понеделник, бъди мрачен. Според експерти, мениджърът на човешки състояния ще използва преносими електрони, за да измерва и анализира данните за когнитивното ни натоварване и благосъстоянието ни на работното място. Нещо като психолог, но без да си признавате, че майка ви ви привлича. Аз мисля, че ще бъда уволнена, ако някой реално може да улови дали имам желание, например, да работя този ден или не. Аз... се страхувам. Как може да има машина, която да ми промени начина, по който аз се чувствам, първо? И второ, да кажем, че аз днес съм изнервен, това не ме прави негоден за работа. Ние ще бъдем пренастроени, така че да бъдем адекватни за работния процес. По-скоро отново звучи много американизирано. Малко е опасно, че
че може да се случва това. Малко опасно, защото в същото време, така както могат да те правят хепи, съответно могат и да те направят да си доста тъжен. Не смятам, че може да се импрегнира дигитално устройство в човешкия организъм. Ако пък успеят, то светът е загубен, защото в крайна сметка ценното на един човек е, че той е уникален сам по себе си и неговата личност никога не е на 100% с нечия друга. При установено голямо психическо натоварване, менеджерът на човешки състояния ще предлага конкретна професионална подкрепа за справяне с стресови ситуации на работното място. Имаме нужда да преминаваме през различни емоции. Те даже ни помагат, като сме ядосани вкъщи, работим по-мотивирано на работа или не също не знам дали това е така, но ние имаме нужда да изпитваме цялата палитра от емоции. Да нямам душа, да нямам емоции и да съм, нали, като в Северна Корея. Ставам 7, почвам 8 работа, работя до 8 вечерта, прибирам се и ям спя. И ставам, да, човек-робот, така че аз това разбирам, но това за мен не е постижимо. Нека си бъдем хора, които просто технологията да ни помага да развиваме нашето въображение, защото това, което тези професии ще направят, е да ни превърнат в роботи. Аз робот не желая да бъда. Не можах да взема думата от тебе. Аз сигурно звуча като някакъв тежък хейтър. Менеджерът ще може да разбира болен ли е човек, как се чувства и вероятно дори какво си мисли, което не сме сигурни дали е добра идея. Това беше всичко от утрешната ни класация. Видяхте 10 професии, за които трябва да почвате да трупате опит. Защото дори след 50 години работодателите ще продължават да изискват 20 годишни с 30 години опит. Нали се сещате? Ето такива като мен. И понеже, както знаете, аз съм изкуствен интелект, е време да презаредя батериите си. Мятам ви малко реклами, но вие останете с нас, защото следва гладиаторската битка с очакван край. Ужасът на тестостерона. Тъжната мъжка приказка. Най-новия филм от поредицата Предизвестена мъжка смърт. Жени срещу мъже. Хайде си от толкова, кажете ми чао, защото аз няма. Ей така, за да съм различна.